И тази път оцеля. Този, нали, нямаше да идва на тържеството. Сигурно е решил, че може и да има полза от това. Остави го горе-долу до половин час и вземаме дипломите и край на училището. После такова празненство ще устроя... Извинете ме. Мога да премина към речта по случай дипломирането ви. Уважаеми родители, скъпи ученици, добре дошли! Господин комисар, викали сте ме. Какво си направил, синко? А? Как можа? Кое е, господин комисар? Заплашил си училищния директор. Оказа се, че имал връзки в Анкара. Съжалявам. Отстранили са те дисциплинарно. Извинете ме, господин комисар. Довиждане. Метин. Преди да тръгнеш, предай значката и оръжието си. Ще опитам да оправя положението. Знам, че си ядосан, но не прави повече грешки. Метин? Метин? Какво става? Къде тръгна? След дългите часове усилена работа, ето, че днес сме тук. Няма да пропусна да ви разкажа малко и за моите ученически години. Директоре, разкажете им след връчването. Вижте, всички са много нетърпеливи. Оставете ми, искам да говоря. Време е за прекъсване на речта, господин Шияр. Така е, докъде бях стигнал? Ало? Едно, две. Микрофонът прекъсна май. Ало? Ало? Това сигурно е знак, господин Шияр. Дайте ми микрофон. И така, започваме с раздаването на дипломите, които чакате с нетърпение. Денис Акча. Фейза Акбулут. Корай Шахин. İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsü verirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsem, güzel gözlerin için. Başın Emircan Şener. masaldır benim için. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen. Hele bir gel, bütün dertler bitiverir hep seni bulur. Efe Kaygısız. Hadi gel kurtar bizi. Mine Seven. Hayata küsü verirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsen, güzel gözlerin için. Başından geçeni anlat, masal.
и Алп Аслан. А сега дойде и най-вълнуващия момент. Ще обявим отличника на випуска. Както всички вие предполагате, тази годишният отличник на випуска е Асла Зейбек. Няма да е лошо да свикнеш вече. И аз исках да се включа в компанията им, но не става. Браво! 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 Аз какво мога да кажа? Този успех, преди всичко, дължа на най-добрата майка на света. И също така на двамата най-важни приятели в живота ми. Единият е Ефе, а другият е Денис. Хубаво е, че ви има. Приятели, последната година беше трудна. Учихме много и изпитът наближава. Сигурна съм, че всеки от вас ще сбъдне мечтите си. Но нека не се забравяме. Обичам много всички ви. Асла, няма ли да хвърлиш шапката си? Ето и момента. Едно. 2, 3. Свършено е с теб, Шиар. Свършено! Къде е Алп? Преди малко го видях да си тръгва. Как така? Дори не сме се разцелували още. Тримата бяхте толкова заети да се целувате и прегръщате, че момчето си замина. Дипломирахме се, сега остана само изпитът. Асла, на изпита ще сме в едно училище. Да пътуваме заедно? Може? Денис, аз също ще ходя другата седмица. Ще заведеш и мен, нали? Разбира се, може. Асла, ще дойдеш и ти, нали? Значи всички вие ще сте на изпит в Измир, а пък аз оставам тук. И то заедно с червенокосата ми бисквитка. Червенокоса бисквитка ли? Коя е тя? Новото име на Гюнюл. Сънува го и много ми хареса. Тя ще присъства на изпита. Ако влезем заедно на този изпит, ще дадем всичко от себе си. Много си се амбицирал. С Гюнюл се разбрахме, че ако изкарам изпита, тя ще остане в Урла. Извинявай, но ти си ученик, тя е учител. И какво очакваш да се случи между вас? Виждаш ли тази хартийка в ръката ми, германке? Наричат я диплома. Диплома, ясно? Тоест от този момент нататък нито аз съм ученик, нито тя учител. Ясно? Толкова е просто. Ако бях на твое място, нямаше да се надявам. Но все пак ти си знаеш. Надеждата крепи човека, момичето ми. Ако загубим и нея, какво ще правим? Не така? Ако наистина ти е казала, че ще остане, ако вземеш изпита, на твое място бих била доста по-смела. Как така? Направо я целуни, прегърни я и кажи. Ефе, стига глупости, няма да направиш такова нещо, нали? Според мен трябва да го направи, или поне да опита. Поне ще разбереш дали те обича или не. Ако оцелиш подходящ момент, можеш да й го кажеш. Ще бъде чудесно. Наистина е права. Ако не аз, то брат ми ще ме изпревари. Шиар! Къде си?
Батко? Не ме доближавай! Не договарям! Метин? Метин, не дей! Казал си, че съм те заплашила. Ето ти една заплаха. Виждаш ли това, а? Ти ми изяде полицейския пост. На, изяж сега и това. Яш, хайде! Яш! Вече не съм полицай. Затова, ако те видя в града още веднъж, представа нямаш какво ще ти се случи. Метин! Казах да дойдеш тук. Метин! Метин! Какво се смеете, а? Какво се смеете? Ще да кажа всички ви дисциплинарно. Ясно ли ви? Всички ви? Вече нищо не можете да ни направите. Дипломите са ни в ръцете. Ефе, какво стана сега? Какво да стане? Брат ми сложи край на училището, че е на шияр. Направо го изкорени. Ролите озвучиха артистите Кристина Ибришимова, Десислава Знаменова, Силви Стоицов, Васил Бинев. Преводач Кристина Андреева. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Албена Павлова. Söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için, başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi